силно представяне за теб. Предполагам, че си доволна от това, което направи. Да, много съм доволна, тъй като това ми беше първото европейско като жена. Много съм щастлива, че успях да си овладея емоциите и да си представя по най-добрия начин съчетанието. Вълнуваше ли се? Да, много, много се радвах, имах много енергия. Беше ми много трудно да я овладея, за да може да бъде по най-добрия начин отпред на килим. Две съчетания, изигра ли ги по най-добрия начин? Мисля, че първия ден малко спестих, но това е нормално, тъй като първо излизане, но на финалите се пуснах и направих всичко. Благодаря ти много. Благодаря.